Здравейте! Стана 10:05 и предлагам да започваме. Аз съм Виктория Ангелова, държавен експерт съм в дирекция Добро управление. За мен е удоволствие да ви поздравя с добре дошли на втория информационен ден по процедура активни и компетентни организации на гражданското общество за повишаване на доверието и така нататък. Виждате го наименованието на процедурата. Всъщност това, което е по-специфичното на тази процедура е, че тя е първата специфика, че тя е за повишаване на капацитета, за повишаване на добавената стойност на политиката на сближаване в България. Заради това не изчетох заглавието и първоначално до край. Този капацитет, укрепването на капацитета на гражданските организации по процедурата ще бъде фокусиран върху възможността те да участват активно в процеса по подготовка, изпълнение, мониторинг и оценка на програмите от споразумението за партньорство и по този начин да гарантират и прилагането на принципа за партньорство. Втората специфика на тази процедура е, че тя е в режим непомощ, което предполагаме доста всъщност от гледна точка на облекчаване на административната тежест и за вас като бенефициенти, и за нас като управляващ орган. И в процеса на оценката е доста голям напредък и голямо постижение. В рамките на днешния информационен ден ще процедираме последния начин. Първо да кажа, че срещата се записва и всъщност тези от вас, които не желаят да бъдат записвани, могат да я напуснат. Следващия начинът, по който ще протече днешния информационен ден е първо колегата Милица ще ви представи основните и най-важни акценти от насоките за кандидатстване. Тъй като те са отдавна публикувани, считаме, че не е необходимо да минаваме по всички точки. След като ви представя основните акценти от насоките за кандидатстване, ще минем към малко по-практическата част на информационния ден. Т.е. ще влезем в ИСУН и там ще ви покажем основните моменти и това, което трябва вие да въведете в формуляра за кандидатстване, така че той да бъде правилно попълнен в пълнота и съответно вашето проектно предложение да бъде оценено с максималния брой точки. В допълнение към формуляра за кандидатстване ще обърнем внимание и на спецификите при попълване на финансовата обосновка на бюджета на проекта, която, както знаете, също е обект на оценка по процедурата. Сега ще дам думата на Милица, за да ви представи основните моменти и акценти от насоките за кандидатстване по процедурата. Мили, заповядай. Благодаря ти, Вики. Добър ден и от мен. Добре дошли на нашия информационен ден и благодаря за проявения интерес към процедурата, която сме се събрали днес да ви представим. Действително няма да бъда много обстоятелствена и ще ви представя основните моменти от насоките за кандидатстване, тези, които с колегите сме преценили, че е важно да ви обясним, така че да добиете разумна увереност, че правилно разбирате логиката на процедурата и да имаме повече време за практическата част от нашия информационен ден и в края на него да знаете как да попълните формуляра за кандидатстване, в кои негови раздели да посочите съответно необходимата информация, така че да имате увереност да подадете своите проектни предложения. Започвам с най-важното. На първо място това са целите на процедурата. Нашата процедура има две основни цели. На първо място това е повишаване на капацитета на организациите на гражданското общество за прилагане на принципа на партньорство за изпълнение на програмите от споразумението за партньорство. И втората цел е повишаване на гражданското участие и ангажираност при разработване, изпълнението, мониторинга
и оценката на програмите от споразумението за партньорство. Малко по-късно, когато отворим формуляра за кандидатстване, Вики ще ви обясни къде точно да формулирате целите или целта на вашите проектни предложения, стъпвайки на целите на процедурата. На второ място, във всяка една процедура важно е да знаем кои са допустимите кандидати. Видяхме, че при регистрацията има постъпили такива въпроси, затова чрез този слайд бързаме да отговорим на тях. По процедурата са допустими следните кандидати. Това са юридически лица с нестопанска цел, които са учредени на основание Закона за юридическите лица с нестопанска цел, регистрирани са в обществена полза най-малко 2 години преди подаването на проектното предложение и имат седалище територията на Република България. Същевременно те трябва да са такива юридически лица с нестопанска цел, които разполагат с необходимите финансови ресурси и механизми за покриване на оперативните разходи, т.е. притежават необходимия финансов капацитет. И на трето място, това са юридически лица с нестопанска цел, за които липсват обстоятелства по член 25 алинея 2 от Закона за управление на средствата от европейските фондове при споделено управление и член 7 от постановление номер 23. Какво ни казва член 25 алинея 2 от УСФСУ? Той разпорежда, че в процедура по подбор не може да участват и безвъзмездна финансова помощ не се предоставя на лица, за които са налице обстоятелства за отстраняване от участие в процедура за възлагане на обществена поръчка съгласно Закона за обществените поръчки или които не са изпълнили разпореждане на Европейската комисия за възстановяване на предоставена им неправомерна и несъвместима държавна помощ. На етап кандидатстване тези изисквания, тези обстоятелства се доказват чрез декларация, която е неразделна част от формуляра за кандидатстване или съответно от декларация на кандидата, която е приложение 2 към насоките за кандидатстване. В насоките е много ясно описано в какви случаи даден кандидат следва да подаде декларация на кандидата, вместо да попълни електронната декларация, която е в самия формуляр в ИСУН. Така че всички допустими кандидати са всички юридически лица с нестопанска цел, които отговарят и на трите условия, които сега ви представих. Допустимите целеви групи по процедурата са организации на гражданското общество, техните служители и членове на управителните им органи, мрежовите структури на организациите на гражданското общество и техните членове и, разбира се, гражданите, бизнеса и обществеността. Един от най-важните моменти във всяка една процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ са, разбира се, допустимите дейности. Днешната процедура има няколко допустими дейности. На първо място това е участие в обучение на обучители, учебни посещения, които могат да се проведат както на територията на държави от Европейския съюз, така и на територията на Република България. Бързам тук да направя едно много важно уточнение, което е съществено за днешната процедура, която ви представяме. И това е, че допустими за обучение са само служители на кандидата и членове на управителните органи на кандидата. Втората допустима дейност, това е участие в формални мрежи, срещи на формални мрежи на организациите на гражданското общество на територията на България или на територията на други държави членки от Европейския съюз. Друга дейност, която може да се извърши в рамките на процедурата е организиране и провеждане на мероприятия за трансфер на знания и опит, придобити в рамките на проекта от служители или членове на управляващите органи на организацията на гражданското общество, която е част от формална мрежа и са насочени към членовете на същата мрежа. Следваща допустима дейност е организиране и провеждане на мероприятия от ОГО с представители на местната общност и съответните заинтересовани страни с цел изграждане на партньорство или трансфер на знания, придобити в резултат от участието в различни форми на обучения. Предпоследната допустима дейност е организиране и провеждане на обучения на работно място, тренинги, чрез наемане на външни експерти с
цел повишаване на капацитета на организацията на гражданското общество за събиране и/или анализ, и/или разпространение, и/или оценка, и/или докладване на данни, и/или разработване на бази данни за постигнатите резултати, включително в областта на адаптиране към изменение на климата и смекчаване на последиците от него, както откриване на нередности и докладването им. И последната допустима дейност в рамките на процедурата е разработване, в това число чрез външна подкрепа или закупуване на софтуерни инструменти за анализ, наблюдение, контрол при разработването, изпълнението, мониторинга, оценката на програмите от споразумението за партньорство, в това число за ангажиране и активно участие на гражданите в процеса на вземане на решения на местно, регионално, национално ниво или обмен на информация по отношение на решения, касаещи разработването, изпълнението, мониторинга и оценката на инвестициите и свързаните се с тях политики, реформи, правни ангажименти, поети от програмите от споразумението за партньорство. Сами виждате, че както Вики в началото каза, дейностите по процедурата са структурирани така, че действително повишаването на капацитета на организациите на гражданското общество да ги накара да бъдат по-активни във всички тези процеси, свързани от разработването до оценката на споразумението на партньорство и програмите към него. В днешния информационен ден има няколко неща, които нееднократно ще повторим, но те са много важни от гледна точка на допустими дейности, допустими разходи по процедурата и правилното структуриране на дейностите във вашите проектни предложения. Едно от тези неща, които няколко пъти може би ще повторим и ще акцентираме, е, че когато едно проектно предложение включва дейности, свързани с участие в обучение, било то чрез учебни посещения или обучение на място, то тези обучения трябва да бъдат насочени само за лица, които са или които ще бъдат в трудовоправни отношения с кандидата. Същевременно обаче не следва да се планират повече от едно обучение с идентично съдържание за едно и също лице, което е служител или е член на управителния орган на кандидата. В допълнение обаче, към процедурата се насърчава и е обект на техническа и финансова оценка включването на дейности, които предвиждат обмен на знания и опит, които са придобити в резултат от участие в различни форми на обучение в рамките на проекта. Нещо много важно също по отношение на дейностите за капацитет, дейностите за обучение, че не е допустимо проектно предложение да съдържа само дейности, които са насочени към това да се провеждат обучения, било те чрез учебни посещения или обучения, които ще се организират на работното място. Освен това, тези дейности за обучение, те трябва да са, необходимостта от тях трябва да е много ясно описана, да е обоснована и да е пряко свързана с действията, които кандидатът планира да извърши във връзка с прилагането на принципа на партньорство, финансираните по политиката за сближаване, изпълнението на специфични мерки, програми, реформи и правни ангажименти, които България има. И съответно тези дейности за капацитет трябва да са комбинирани с други дейности, които са свързани с това придобитите знания да се разпространят и да се трансферират към други целеви групи. Или обобщено, най-просто казано, в рамките на вашите проекти не можете да отидете просто на едно обучение и с това да приключи вашия проект. Проектите трябва да включват задължително обучение и задължително трансфер на знанията, които са придобити в рамките на проекта, в рамките на обученията, които сте посетили. Това е нещо много важно, за да бъдат правилно да бъде правилна построена логиката на вашите проектни предложения. За да се случат тези допустими дейности, разбира се, е важно да знаем кои са допустимите разходи.
По процедурата има няколко типа допустими разходи. Това са разходи за услуги, разходи за нематериални активи, разходи за провеждане на мероприятия, разходи за участие в мероприятие и непреки разходи, които са в размер до 7% от допустимите преки разходи. Важно е да направим уточнението, че разходите, които са за закупуване или разработване на софтуерни инструменти, са допустими в размер до 10% от общо допустимите преки разходи по проекта. Без изчерпателно да посочвам всички недопустими разходи, вие предполагам сте ги видели или ще ги видите в насоките за кандидатстване. Искам да обърна внимание на два типа недопустими разходи. Това са разходи за възнаграждение на персонал, заплати и осигурителни вноски за сметка на работодателя и разходи по договори за услуги, граждански договори, сключени с служители на бенефициента или членовете на неговите управителни органи. Как да измерим това, което сме постигнали в нашия проект? Разбира се, това е чрез въвеждане на необходимите индикатори. По процедурата има един задължителен програмен индикатор и три специфични индикатора. Всяко едно проектно предложение трябва да включи във формуляра за кандидатстване задължителния индикатор O24, ОГО с повишен капацитет с целева стойност 1 и минимум един от трите специфични индикатора, в зависимост от дейностите, които вие сте включили във вашето проектно предложение, като всеки един от тези специфични индикатори, които сте включили, трябва да е с целева стойност различна от 0. Кои са тези специфични за процедурата индикатори? Това са индикатори O26, проведени консултации, съвместни събития от ОГО, ангажиращи местната общност и съответните заинтересовани страни относно програмите от споразумението за партньорство. O27 проведени мероприятия от ОГО с представители на съответните заинтересовани страни с цел изграждане на партньорства или трансфер на знания, придобити в резултат от участие в различни форми на обучение. И O28 внедрени софтуерни инструменти за анализ, наблюдение, контрол при разработването, изпълнението, мониторинга и оценка на програмите от споразумението за партньорство. Как да определите целевата стойност на всеки един от тези индикатори? Целевата стойност на всеки един индикатор се определя съобразно предвидените дейности и очакваните резултати, които съответно ще допринесат за постигането на заложената от вас целева стойност на всеки един индикатор. Бюджета и продължителността по процедурата. Общия размер на безвъзмездната финансова помощ по процедурата е 8 милиона и 600 хиляди лева, като максималният размер на безвъзмездна финансова помощ за един проект е 53 хиляди лева. Максималният срок за изпълнение на един проект е 18 месеца, считано от датата на сключване на административния договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, като това не може да е по-късно от 31 декември 2027 година. Тук обръщаме внимание, че тези 18 месеца са максимална продължителност и на база спецификата на вашите дейности, проектите могат да бъдат и с по-кратък срок за изпълнение. Много накратко, това са основните моменти по процедурата. Крайният срок за кандидатстване е 28 ноември до 17 часа чрез системата ИСУН. Така че ви пожелавам успех. Ако имате въпроси, ще се радваме да успеем да отговорим на тях и подавайте смело вашите проекти. Благодаря много. Оставям ви в компетентните ръце на Вики, която съм сигурна, че изключително добре ще ви поясни кое как да направи в ИСУН и в формуляра за кандидатстване. Благодаря, Мили. Надявам се наистина да успея добре да го направя. Сега ще стартираме с ИСУН, като предварително се извинявам. Дали успявам да шервам, дали успявате да виждате това, което е на екрана? Да, вижда се. Да.
Така, правя оговорката, че ще бъда малко бавна, тъй като ще нанасяме информацията директно в ИСУН. Виждате, през ИУМИС влизам в ИСУН, през вход вече заредила съм си потребителското име и паролата, за да мога да достъпя системата. Влизам в вход, така, и съответно се визуализира този прозорец. Там отивам на процедури за безвъзмездна финансова помощ, където ще намеря процедурата, която на мен ми трябва. Тя е по техническа помощ. Това е процедура 1008, активни и компетентни организации на гражданското общество за повишаване на добавената стойност. Няма да го изчитам цялото. Когато натисна върху самата процедура, се визуализира следния прозорец. Виждате, там се намират всички документи за кандидатстване, т.е. това са насоките за кандидатстване и приложенията към тях, към насоките, и съответно искам да обърнете внимание на този файл, който се нарича въпроси и отговори. Това са въпросите и отговорите, които вие можете да задавате при определени условия. Знаете, до 3 седмици преди изтичане на крайния срок за кандидатстване. Този файл се актуализира в зависимост от въпросите, които постъпват от страна на потенциалните кандидати, и отговорите, които се утвърждават от ръководителя на управляващия орган. Тоест, съветваме ви, когато започнете да пишете вашето проектно предложение, да поглеждате и в този файл, защото там можете да намерите най-вероятно отговор на някои от въпросите, които могат да се появят в процеса на разработване на вашия формуляр за кандидатстване. За да може да си създадем ново проектно предложение, трябва да отидем на да натиснем този прозорец, и вече след неговото натискане се визуализира самия формуляр за кандидатстване с неговите 11 раздела, които вие следва да попълните. Това, върху което искам да обърна внимание, е, че профила, който първо, преди ако някой от вас все още не е регистриран в ИСУН, има някакви въпроси във връзка с това, може да влезе. ИСУН е user-friendly, в годините са разработени страшно много ръководства за работа с системата. Ние като управляващ орган специално по тази процедура сте разработили указания за електронно кандидатстване, които са приложение към насоките за кандидатстване. Те са наистина уникални и са само за тази процедура. Съветваме ви, когато започнете да разработвате проектното предложение, да се водите от указанията, които сме дали там, за да може да си улесните процеса по попълване на формуляра за кандидатстване. Там сме се опитали да визуализираме всичко, което очаквам, което ви е необходимо, и детайлно сме поставили акцент върху нещата, които не трябва да правите. Във връзка с това, когато си отворите указанията за електронно кандидатстване, всъщност там ще видите и интернет адреса, на който може да достъпите ръководствата за потребители с ИСУН. И това, което е много важно да запомните, е, че профила на кандидата в ИСУН, който ще използвате за кандидатстване, е персонален. И когато присъедините формуляра за кандидатстване към него, той не може да бъде променен в последствие. От години съветваме, откакто всъщност има възможност за веб-базиран формуляр за кандидатстване, съветваме кандидатите поне 2-3 души да знаят този профил, да знаят всички детайли, които са свързани с този профил. Имали сме такива случаи, в които всичко се случва, живи хора сме. Напусна една дама и всъщност за щастие това беше конкретен бенефициент, така че там нещата бяха поправими. Но когато говорим за процедура на подбор, за съжаление, там са малко по-специфични нещата, така че нека този профил ще ви е необходим в последствие за комуникацията, която ще се извършва в процеса на оценка с оценителната комисия и така нататък. В смисъл, това е едната специфика. Другото, което е много важно да знаете за формуляра за кандидатстване, че ИСУН е user-friendly.
Той позволява да запазвате формуляра, т.е. пишете си някакви раздели, можете да си го запазите, на следващия ден да си продължите, няма някакви обструкции във връзка с това. Всичко в ИСУН се случва с натискане на бутоните на самите стрелки. С тези стрелки отваряте отделните раздели. В раздел Основни данни, когато го натиснете, се визуализира този прозорец. Информацията, която е във връзка с оперативна програма и така нататък, както виждате, тя е видима, не е активна, нея не можете да я променяте. Това, което вие тук следва да нанесете, е наименованието на проектното си предложение, наименование на проектното предложение на английски език. Нека наименованията на проектните предложения не съдържат изрични описания и някакви други допълнителни пояснения. На много места в формуляра за кандидатстване имате възможност за това, защото когато в наименованието на проектното предложение се съдържа информация различна от наименование, това води до допълнителни въпроси, понякога обърква, не е много коректно. Както Мили вече ви каза, срока за изпълнение, максималният срок за изпълнение е 18 месеца. В това поле срок за изпълнение нанасяте срока, който предвиждате, в рамките на който предвиждате да изпълните вашето проектно предложение. Ако нанесете стойност по-голяма от 18, системата автоматично ще го коригира на 18. Тоест, следва да бъдете внимателни с това поле, когато нанасяте информация в него. Наименованието на проектното предложение, пак казвам, на английски си го превеждате, това не е предизвикателство. Следващото поле е местонахождение. Под местонахождение се разбира мястото, на което вие ще изпълнявате проекта. Не там, където сте регистрирани, а мястото, където ще изпълнявате проекта. В случай, че вашето проектно предложение ще се изпълнява на територията на Република България, избирате държава, от падащото меню избирате България и това е достатъчно в този случай. Но ако вашето проектно предложение ще включва и дейности, които ще се изпълняват на територията на Европейския съюз, на друга държава членка, с плюсчето добави, с бутона добави, избирате територия на Европейския съюз. Ето го, територията на ЕС. Следващото поле е много ключово. В зависимост от мястото, на което сте регистрирани, т.е. там, където е седалището на вашата организация, избирате категорията регион, за която ще се прилага операцията. В случая, вие ще сте или в преход, или в по-слабо развит регион. Отново казвам, съобразно седалището си. Тоест, ако изберете, тук е много важно, не можете да избирате и двете категории региони, защото в последствие ще имате, да кажем, не обичам тая дума, но ще имате ядове и проблеми, когато започнете да си въвеждате бюджета и да определяте и да вкарвате информация в меню детайли, за което ще си говорим малко по-късно. Тоест, в случая това, което трябва да изберете е категорията регион, към който се отнася вашата организация. Тъй като аз за целите на попълване на формуляра за кандидатстване, още от първия информационен ден съм избрала една съвсем случайна неправителствена организация, която се намира в по-слабо развити региони, ще отбележа по-слабо развити региони, за да може в последствие да ми се визуализират полетата в формуляра за кандидатстване. С цел намаляване на административната тежест и облегчаване и предотвратяване на много често допускани грешки при процедури на подбор, информацията в следващите полета е въведена от управляващия орган. Тя е видима за вас, но там вие не следва да нанасяте нищо и ИСУН няма и да може да ви пусне, т.е. да не се чудите защо стои така по-тъмно синьо и не можете да направите нищо в тези полета, защото ДДС е допустим разход, проекта не подлежи на режим на държавна помощ и проектът не подлежи и на режим минимална помощ. Следващото поле от този раздел, което следва да
попълните, е кратко описание на проектното предложение. А в това поле, това, което трябва да направите едно кратко резюме на предвиденото във вашето проектно предложение. Тоест да разкажете, да обобщите какво съдържа вашето проектно предложение и съответно в следващото поле да ни го кажете на английски език. Следващото поле, което е много важно и всъщност то е обект на оценка, е цели на проектното предложение. Тук следва да изведете цел на проектното предложение, която полето е ограничено, както виждате, до 3000 символа. Вашето проектно предложение трябва да бъде съобразено с целите на процедурата, които са описани в насоките за кандидатстване, в точка 6 от насоките за кандидатстване. И в това поле следва да опишете целите на проектното си предложение, които да са формулирани в съответствие с минимум една от целите на процедурата, посочени в точка 6.1 от насоките. Пак обръщам внимание, в случай, че проектното предложение не е насочено към постигане на минимум една от целите на процедурата, то няма да бъде допуснато, за съжаление, до техническа и финансова оценка. Искам да обърна внимание, че тези полета, те съдържат само, те са текстови полета. Не може вътре да прикачвате файлове или снимки и така нататък. Тоест, те са описателни. Следващия раздел е раздел данни за кандидата. ИСУН има връзка с търговския регистър, така че сега ще опирам по стата на организацията, която съм избрала. Извинявайте, но малко бавно ще стане. Така. Извинявам се много, но това е риска на живото предаване. Така, ще натисна лупичката, за да търся по БУЛСТАТ. И както виждате, в момента ИСУН направи връзка и изкара данните на Сдружение Промяна, която е нестопанска организация, Сдружение в обществена полза. Съответно, това са полета, които вие можете да коригирате. Тоест, тип на организацията, процедурата е за ОГО-та, т.е. тя е нестопанска организация. Тук можете да избирате или сдружение в обществена полза, или фундация в обществена полза. Информацията в другите полета, частноправна, категория статус на предприятието, категория на организацията по КИТ, код на проекта по КИТ, отново е с цел намаляване на административната тежест, е въведена от управляващия орган. Другата информация, която вие трябва да посочите, регистрирани ли сте по ДДС или не, нали, това е информация, която вие трябва да въведете. Проверявате си седалището. Седалището в случая е вярно, защото то е взето от АПИС и всъщност правилна е връзката, която направи ИСУН с търговския регистър. И ако тази информация е вярна и всичко е наред, можете да копирате и в адреса кореспонденция. Така, за да ви покажа това, което ви казах още в самото начало, че в последствие профила, към който ще се асоциира формуляра, не може да се променя. Ето той тук е абсолютно, тази информация е абсолютно видима. Тоест няма как това нещо да бъде променено от тук насетне. Имам предвид, ако решите да направите нова регистрация и да напишете нов формуляр, може, но това се случва единствено и само преди подаване на формуляра за кандидатстване.
Много е важно да ни оставите някакви имена актуални данни за контакт с съответната организация, защото на етапа на оценка не, но след това, дай Боже, ако бъдете одобрени за финансиране, на етапа на преди сключване на договор, много често ни се налага по някакъв повод да се свързваме с вас и ако контактите са неактуални, това предизвиква определени затруднения и за двете страни. Много важно е да попълните информацията в следващия раздел, наречен данни за действителни собственици. Това е един раздел, който беше въведен за този програмен период, както виждате. Колегите от ИСУН при въвеждането на информацията в системата дори са се позовали и на изискването, на базата на което е въведен този раздел. Отново с бутона "Добави" добавяте толкова лица, колкото са представляват, в зависимост от структурата и формата на управление на вашата организация. В поле "Допълнително описание", това поле не е задължително. Ако решите, че искате да ни кажете нещо повече по отношение на данни за кандидата, бихте могли, но това поле не е задължително. Отиваме на един от най-предизвикателните раздели и това е раздел 3. Ако за всички останали раздели можем да намалим административната тежест, можем да облегчим по някакъв начин вашата работа и нашата, разбира се. За съжаление, в план за изпълнение дейности по проекта бихме могли да дадем съвети, защото не бихме могли да знаем каква е вашата нужда от капацитет, кое е полето на действие, в което вие бихте искали да го изградите, надградите, повишите, какво е взаимодействието и партньорството, към което се стремите. Този раздел е основният скелет на вашия проект. Отново всичко се случва с "Добави". Виждате, че с бутона "Добави" ми се визуализира дейността от първата дейност от проекта. И започва с което се визуализират полетата, които трябва да се попълнят. В поле "Дейност" се попълва наименованието на дейността. Сега в момента ще импровизираме. Примерно бихме могли да напишем "Организиране на обучения и трансфер на знания". Дейността ми се казва "Организиране на обучение и трансфер на знания". В поле "Описание" всъщност в това поле се посочва детайлно какво ще се прави и защо. Тоест, давате едно обобщение, разказвате какво и защо вие искате да изпълните в рамките на вашата дейност. Следва да посочите как тя допринася за постигане на целите на проекта. Това, което е много важно, всички дейности, които вие ще включите в рамките на вашето проектно предложение, трябва да са съобразени с целите и очакваните резултати и да имат принос към постигане на целевите стойности на индикаторите, които са относими към вашето проектно предложение. Както Емили ви каза, това е задължителният програмен индикатор и минимум един от трите специфични за процедурата. Пак казвам, те се определят в зависимост от логиката на вашето проектно предложение. Съответно, в рамките на това поле трябва да ни напишете за постигане на коя конкретна цел на проектното предложение допринася тя, целевата група, към която е насочена, начина, по който тая дейност ще допринесе за удовлетворяване на всички идентифицирани потребности на целевата група. Тоест, тук описвате какво и защо ще правите. Най-общо казано. В поле "Начин на изпълнение" следва начин на изпълнение е следващото поле. Пак в рамките на 3000 символа трябва да ни посочите начина, по който се предвижда да бъде изпълнена съответната дейност, включително етапите, механизмите, методите и средствата за нейното изпълнение. От средства за нейното изпълнение ние не очакваме тук вие да направите план-сметка. Това е полето, в което сега ще се опитам да импровизирам. Тъй като дейността я кръстихме
организиране на обучение и трансфер на знания. Значи в поле начин на изпълнение трябва да разкажете по какъв начин ще се организира обучението. Тоест, дали ще наемете външен експерт, дали това вие със самата организация ще си го организира, като ще трансферирате знания за трансфера на знания, по какъв начин ще ги трансферирате, ще организирате мероприятие, каква продължителност ще има това мероприятие, то присъствено ли ще бъде или онлайн ще бъде, дали ще поканите, т.е. по какъв начин човека, който се е обучил допустимия ваш служител или член на вашия управителен или контролен орган, по какъв начин ще трансферира знанията и така нататък. Тоест, това е мястото, това е полето, в което вие трябва да опишете начина, по който ще се изпълни тази дейност. Като начина, по който ще се изпълни тази дейност, съответно, той ще определи и ресурса, който ще е необходим в последствие за обезпечаването на нейното изпълнение. В следващото поле резултат, това е полето резултат. Отново в рамките на 3000 символа трябва да изведете конкретните резултати, които ще проистекат от изпълнението на дейността. Това, което е много важно, е, че в това поле се описват резултатите трябва да се опишат много ясно. Т.е. те трябва да са ясно дефинирани, да са конкретни и да проистичат от изпълнението на дейността. Т.е. ако в изпълнение на тази дейност аз ще организирам 2 посещения и в последствие, да кажем, само едно мероприятие за трансфер на знания от тези посещения, в поле резултат аз трябва да напиша организирани 2 посещения в държави членки на Европейския съюз, например, и проведено 1 брой срещи на ОГО за трансфер на знания, в зависимост, пак ще кажа, от спецификата. Тази среща би могла да бъде еднодневна, двудневна, може да бъде онлайн, но това трябва да е конкретизирано и ясно изведено в поле резултат. Тоест, това е по отношение на поле резултат. Това, което е много важно, е, че в това поле месец на стартиране на дейността следва да посочите месеца, в който ще стартира дейността. Тоест, не може голямата специфика е, че не може дейността да е стартирала преди датата на подаване на проектното предложение. Няма как да бъде изпълнена, тази дейност не може да бъде изпълнена преди одобрението на проектното предложение и съответно поне една от дейностите във вашия проект трябва да стартира от първия месец. Ако приемаме, че тази дейност ще стартира от първия месец и ще продължи 6 месеца, виждате, че отдолу се визуализира вече план за изпълнение на дейностите по проекта. С въвеждането на информация за всяка следваща дейност, този график ще се променя. Въвеждането на следващата дейност отново става с бутона "Добави". Значи, примерно, ако искаме тази дейност да я кръстиме, сега в момента да импровизирам нещо и аз ще си взема от някъде нещо, да кажем, провеждане на срещи с представители на местната общност. Така. Само секунда. Ето, провеждане на срещи с представители на местната общност. Логиката за разписване на дейността е абсолютно същата, както ви обясних и по-рано. Поле описание какво и защо, в поле начин на изпълнение как, с какъв капацитет, как ще обезпечите това, с каква продължителност и така нататък. Резултат конкретен, измерим, т.е. проведени примерно 2 броя срещи. От ОГО с представители на местната общност. Може и да е още по-конкретно, в момента то е доста, да кажем, обобщено, защото, пак казвам, не можем да знаем логиката и това, което вие ще идентифицирате като нужда. И примерно месец на стартиране на дейността
би могло да бъде трети месец и продължителността за изпълнение на продължителността на дейността в месеци, да кажем, да е 4 месеца. Виждате, че в момента отново тук в плана за изпълнение на дейностите автоматично се визуализира продължителността. Поле стойност на дейността, след малко ще ви обясня, тя ще се нанесе автоматично, след като си попълните информацията в раздел 6 бюджет. Следващия раздел от формуляра за кандидатстване е раздел индикатори. При отварянето на раздел индикатори се визуализира информация единствено и само по отношение на програмния индикатор, и това е област с повишен капацитет. Както виждате, той е разделен на регион в преход и по-слабо развит регион. Отново в зависимост от седалището, т.е. горе там, където посочихме, ако вие, тъй като в случая посочихме, че това е по-слабо развит регион, в случая аз ще отида на област с повишен капацитет, по-слабо развит, ще натисна отново стрелката, ще ми се визуализира индикатора и базовата ми стойност е 0. В датата на базовата стойност не се пише нищо. Целевата стойност е 1. В дата на целевата стойност не пише нищо. В случая източника на информация, съобразно дефиницията и метода на изчисление на индикатора, ще е ОГО, което е подкрепено за повишаване на капацитета си. Източника на информация ще бъде ОГО, подкрепено за финансиран проект или изпълнен проект. Това ще ви бъде източника на информация. За тези от вас, които са се запознали с методиката за оценка на проектите по процедурата, всъщност и с насоките, защото той там е написано много пъти и в указанията за електронно кандидатстване, е, че всъщност ако този индикатор е въведен с целева стойност различна от единица, той ще бъде променен за онези от кандидатите, които ще сключат договор, и това ще бъде служебно коригирано от оценителната комисия. Това, което е по-специфично в случая с индикаторите, е управляващия орган, пак казвам, няма как да знае каква е логиката на проектните предложения, и това, което Емили каза, е, че всъщност другите три специфични индикатора се избират от вас в зависимост от спецификата на вашето проектно предложение. Това са задължително ОГО с повишен капацитет и минимум един от другите три специфични за процедурата индикатори. Когато си натиснат бутона "Добави", от падащото меню ми падат другите индикатори. Значи това може да бъде проведени мероприятия с ОГО с представители на съответните заинтересовани страни, тъй като втората дейност, която въведохме в нашия формуляр за кандидатстване, именно има принос именно към постигане на този индикатор. И тъй като в конкретния резултат, който аз изведох от изпълнението на тази дейност, са проведени 2 броя срещи от ОГО с представители на местната общност, тук ще си напиша като целева стойност 2. Източника на информация ще ми бъде снимков материал, присъствени списъци. Много зависи от начина и формата на провеждане на тези мероприятия. Тоест, източника на информация е пряко свързан с начина и формата за провеждане, която вие ще си изберете. По същия начин, ако имате друг индикатор, който е относим към логиката на вашето проектно предложение, с плюсчето от падащото меню, и си ги избирам. Значи бих могла да си избера и внедрени софтуерни инструменти, ако съм ги предвидила и съм ги обосновала в проектното си предложение. Мога и в съвместни консултативни събития, ангажиращи местната общност, ако това е предвидено. Съответно, в зависимост от броя на, примерно, предвидените в проекта консултативни съвместни събития, въвеждаме целевата стойност на индикатора, който ще избера от падащото меню. Това е по отношение на индикаторите. Следващия раздел, финансова информация, кодове по измерения, е въведен служебно от управляващия орган и в него вие не въвеждате
никаква информация. Раздел 6. Бюджет. Тук има, за разлика от предходните програмни периоди, за този програмен период има една малка специфика. Разходите в бюджета, както виждате, са разделени от управляващия орган, са въведени на две нива. Разходи от първо ниво, това са основните групи разходи, и разходи за услуги, и разходи от второ ниво, като вие можете да добавяте единствено и само разходи от трето ниво, и това също се случва с бутона "Добави". Видяли сте в указанията за, ако сте стигнали до указанията за електронно кандидатстване, че всъщност там сме дали подробни указания за това какво трябва да се има предвид при изготвянето на раздел 6 бюджет. Основното, което трябва да имате предвид при изготвянето на раздел 6 бюджет, е кои са допустимите разходи, които са посочени в точка 14 от насоките за кандидатстване. Това е първото, което ви е водещото за този раздел. В група 1 разходи за услуги, това са разходи, които са различни от разходите за разработване на софтуерни инструменти. Може да бъде въведен като първи разход. В тази група разходи можете да сложите и разходи за разработване на софтуерни инструменти, можете да включите и разходи за провеждане на мероприятия, ако това ще бъде разход за услуга, или разходи за участие в мероприятия, ако те са свързани с някакви участия в мероприятия, като всъщност под разходи за участие в мероприятия се разбират таксите, които вие ще заплащате, ако, да кажем, в изпълнение на вашия проект се предвижда такава възможност. Тоест, добавянето на всеки разход от ниво 3 се случва с плюсчетата тук. В разходи за услуги, както вече казахме, можем да добавим разходи за кандидата, различни от разработването на софтуерни инструменти. Това, примерно, могат да са, да кажем, разходи за организиране, за наемане на външен експерт. Да кажем, този разход за наемане на външен експерт, който ще ни е необходим да повиши капацитета на работното място. Това ще е разход за услуга. Това, което е много специфичното в този случай, е, че към този разход има едно меню, което се нарича "Детайли". Когато се отвори това меню "Детайли", в него се визуализира следната информация. Виждате организацията, която сме въвели в данни за кандидата, тя се визуализира автоматично. Ще се появят двете дейности, в случая, които ние сме въвели. Организация на обучение и трансфер на знания. Трябва да го присъединя задължително към един от индикаторите, които са приложими към проекта. Това могат да бъдат и двата индикатора, но може да бъде и само един. Това, което е много важно да запомните тук, е, че, примерно да кажем, аз ще ги изпълнявам на територията на ЕС. Виждате, че тук в момента категория регион. По-слабо развити региони, горе правилно съм го избрала, не съм избрала и двете категории региони, защото съм си го избрала правилно, то е относимо към седалището, на което е регистрирано ОГО-то, което сме избрали за целите на попълване на информацията в формуляра за кандидатстване. Това, което е много специфично, е, че можете да присъедините в меню "Детайли". Към разхода можете да го отнесете към един или повече индикатори, но не можете да го отнесете към повече от една дейност и повече от едно място на изпълнение на проекта. Това е много важно, когато си разписвате проекта, да го разпишете така, че да може разходите да ги отнесете правилно към изпълнението на съответната дейност. Тоест,
Ако тук ще ми е организиране на обучение и трансфер на знания, разходът да ми е предназначен само за организиране на обучение и трансфер на знания, т.е. той да ми е отнесен единствено и само към тази дейност. Защото няма как да го отнеса към повече от една дейност и към повече от едно място на изпълнение на проекта. Информацията отдолу в този прозорец е въведена от управляващия орган и не е необходимо вие да коригирате нищо. Няма какво да се въвежда повече в нея. Отново казвам, може да бъде отнесен разход към един или повече индикатора, няма как да бъде отнесен към повече от една дейност и повече от едно място на изпълнение на проекта. Ако горе в раздел основни данни правилно сте посочили категорията регион, тук няма да ви се налага да избирате нищо. Затова казах, че в последствие може да се наложи, ако не си го въведете правилно, да се чудите защо не ви пуска, защо ви дава грешни записи. Сега, в общото финансиране, примерно този екстракт ще го наема за 500 лева. Въвеждам си стойността. Това, което е важно, е да запомните, че по процедурата интензитета е 100%, няма собствено финансиране, т.е. остава 100% общо БФП. Отбелязвате и, както виждате, информацията вече се нанася автоматично както в бюджета, така и тя ще се появи и в раздели 7 и 8, където вие също не трябва да въвеждате нищо. Тоест, акцента трябва да падне върху попълването на информацията, която се въвежда в раздел бюджет. Това е по отношение на дейността на бюджета. Това, което е много важно, по отношение на непреките разходи. Непреките разходи са разходи за организация, управление и за информация и комуникация. Те се залагат като разходи от трето ниво на един бюджетен ред. Не трябва да надвишават 7% от преките разходи, допустимите преки разходи по проекта и съответно не могат да са в по-малък размер, но до съвкупно сумата от допустимите преки разходи и непреките разходи не следва да надвишава максимално допустимата стойност за отделен проект от 53 000 лева. Това, което е много специфично, е, че непреките разходи, т.е. разходите за организация и управление и разходите за информация и комуникация не се описват като отделна дейност. В формуляра за кандидатстване не следва да има дейност, която е свързана с организация, управление, информация и комуникация. Това са ваши задължения, особено в смисъл изискванията по отношение на информация и комуникация. Те произтичат от регламента, правилно подробно са описани в насоките за кандидатстване, но не следва да ги описвате като отделна дейност и съответно да ги бюджетирате. Пак казвам, в раздел 7 и раздел 8 вие не следва да въвеждате нищо. Информацията се генерира автоматично след попълване на данните в раздел бюджет. Както виждате, в финансова информация автоматично е пренесено и наименованието на кандидата в случая, който сме избрали. По отношение на раздел 9, допълнителна информация необходима за оценка на проектното предложение. Има две полета, които също са обект на оценка. Това са целеви групи и хоризонтални принципи. Основното и важно за тези полета е да спазите изискванията, които са дадени като указания за попълването им. Те се намират в италик под наименованието на самото поле. В това поле следва да се представи информация, описание на целевите групи, проблеми и нужди на целевите групи, върху които ще повлияе изпълнението на проекта, съответствие на проектното предложение с идентифицираните нужди и проблеми, как предвидените дейности и резултати допринасят за удовлетворяването на идентифицираните нужди на целевите групи и така нататък. Другото поле, което е хоризонтални принципи, не следва в него да видим само ще изпълня 1.1, 1.2 и 1.3. Всъщност това, което
е основното и ключовото при попълване на информацията в това поле, да се представи информация по какъв начин при изпълнение на планираните дейности ще се спазват хоризонталните принципи. Не е достатъчно само да се каже, ми ще ги спазвам. Това е по отношение, този раздел не е много труден, ако вие ясно пренесете информацията и логиката на вашето проектно предложение, но пък подлежи на оценка. Това, което е за следващия раздел е декларации. Това, което е важно да имате предвид тук е, че декларация е възможно да бъде попълнена единствено и само от кандидат, който не е упълномощил друг да подаде проектното предложение. Той е представляващ, той подава проектното предложение, тъй като в декларацията се попълва информация, декларират се обстоятелства, които са в лично качество. Това, което е много важно, тези от вас, които са упълномощили някого или имат повече от един представляващ, не могат да подадат тази декларация. Но тези, които имат възможност да го направят, обръщам внимание, отбелязват вярното в декларацията, разделена на 3 части. Първата част е с потвърждавам. Втората част обаче на декларацията изисква нанасене на информация. Третата част също е с потвърждавам. Изчетете си декларацията и потвърждавам. Това, което е свързано с втората част на декларацията, всъщност дали сме и указания. Кандидата не е подавал или е подавал същото проектно предложение, което включва идентични дейности и така нататък. Текстовото поле посочвате вярното твърдение. В случай, че не е подавано такова проектно предложение, е най-лесно. Пишете не е подавал или не съм подавал. Защото, пак казвам, вие го декларирате във ваше лично качество. Не е подавано такова проектно предложение и с това се изчерпва попълването на декларацията. Тоест, за тези от вас, пак казвам, които са с един представляващ, този един представляващ подписва формуляра за кандидатстване, а не упълномощава някой да го направи вместо него. Това е най-опростеният вариант на подаване на декларация. Във всички останали случаи има приложение на декларацията, която следва да бъде подписана съответно от всички представляващи кандидата и да бъде прикачена към формуляра за кандидатстване. Подробни указания сме дали в насоките за кандидатстване за всички начини, по които това се случва. Последния раздел „Прикачени документи“, в него следва да прикачите тези документи, които са приложими към вашето проектно предложение. В случая, ако декларацията не е и вие я попълвате електронно, декларация няма да прикачате. Тя не е задължителен за вас документ. Това, което е много важно, първото нещо, което е финансовата обосновка и приложенията към нея. Непредставена или празна финансова обосновка ще препятства възможността вие да достигнете до техническа и финансова оценка. Финансовата обосновка няма да се изисква втори път. Тоест, ако тя е празна или не е представена такава, проектното предложение няма да бъде допуснато до техническа и финансова оценка. Тоест, когато избера финансова обосновка, ваше избора как ще го направите. Може, примерно, тук да си напише само финансовата обосновка и да си я прикача. След това, примерно, искам да си напиша, отделно да си прикача приложенията към нея, защото те са по-лесно ми е така, по-подредено ми е. Отново си избирам финансова обосновка и пиша приложения към финансовата обосновка. Избирам файла, който трябва да прикача. Съответно, тук може да го зипнете, може да го равнете, както искате. Всички приложения към финансовата обосновка могат да са в зип. Това, което е много важно по отношение на зипа много е важно да става ясно при всеки един източник на информация, примерно за доказване на разход по коя дейност или на кой разход, подкрепа на кой разход я прилагате, за да може, когато ги подавате, вие самите да не изпуснете нещо и да може след това много по-подредено, много по-лесно да бъде отнасяно към съответната дейност в процеса на оценка и да не се налага да имат допълнителни комуникации с оценителната комисия.
Декларацията на кандидата ще е необходима за всички онези, които се представляват от повече от едно лице или всъщност лицето, което е представляващ, не подписва формуляра за кандидатстване. В този случай ще си изберете декларация на кандидата. Пак може да си напишете декларация на кандидата или да си напишете името, на което от човека, от който се представя тази декларация, защото, примерно, в случай, имали сме случаи с петима представляващи, имали сме сдружение с нестопанска цел с петима представляващи и то заедно, което води до там, че и петте лица представят тази декларация, така че можете да си я изберете толкова пъти, колкото са лицата. Можете да я зипнете, както ви е удобно, вие решавате. Пълномощното отново то ще е приложимо само в случаите, в които има лице, което е упълномощено за целите на подаване на проектното предложение и за комуникация с оценителната комисия, като приложение към насоките за кандидатстване в документи за кандидатстване сме дали образец на пълномощност, за да няма недоразумения, т.е. там за текстовете, които са необходими, така че да са изпълнени всички изисквания и да може да е ясна да е ясно за какво точно е упълномощено това лице, защото, пак казвам, с стартирането на оценката ще се налага да се комуникира и с оценителния екип и трябва да е ясно за какви точно цели ви упълномощавате конкретното лице. Тоест, попълвате си пълномощното, подписвате го и го прикачате тук. Записвате формуляра, няма да го проверявам за грешки. Когато проверите формуляра за грешки, ако има нещо, което сте пропуснали, пак казвам, ИСУН е user-friendly, той ще ви каже, някъде сте пропуснали нещо. И всъщност по този начин ще ви подскаже, ако това нещо е много ключово, да се върнете, да си допълните информацията. С продължи, ще си запишете формуляра в системата. Пак казвам, от тук насетне е много лесно самото подаване. Няма да мога в момента да го финализирам, няма как да го подам аз, а пък и съответно в момента формуляр ще ви светне много в червено. Така, за секунда ще излезем от формуляра за кандидатстване и ще влезем в финансовата обосновка. Дали успяваме да я виждаме? Вижда ли се финансовата обосновка? Вижда се. Това, което е много важно в финансовата обосновка, то запазва и логиката на това, което ви обясних за раздел 6 бюджет и детайлите към него. Както виждате, първата колона е кръстена разход, не дейност. Много често допускана грешка е дори към настоящия момент от директни бенефициенти е тук да се попълва наименованието на дейността. Това беше приложимо за предходния период. Сега тук се попълва наименованието на разхода. В тази колона, код по интервенция, това е най-лесно. 182. Процедурата е само по този код. Това, което не се чудите, това, което се посочва в тази колона е 182. Планираните разходи. Значи, ако имам разход за наемане на външен експерт или примерно ще наемам разход за наемане на двама външни експерти и планираните разходи са ми 3000 лева. Пиша стойността на планираните разходи и в начин на формиране на стойността на разхода обяснявам как съм формирала тези 5000 лева по един от начините, като се позовавам на един от начините, които са посочени в указанието за попълване на финансовата обосновка. Тоест, в това, което е много важно в това поле, начин на формиране на стойността на разхода е да имате предвид, че следва да посочите и да имате източници на информация за всички елементи, които формират стойността на разхода. Моя любим пример, който обичам да даваме с хиперлинковете, имали сме, това е от опита пример, имали сме случай, в който, примерно, някой казва, аз съм ги базирал на 2 хиперлинка и слага човека 2 хиперлинка, което да, то е допустима възможност. Само, че тези 2 хиперлинка ни водят към 2 хотела. И там влизаме ние в тия хотели, те дават наем зала, разбира се, но те казват така,
стойност на наем зала с капацитет 100 души, има озвучаване, има микрофони, даваме, но тя е за 100 души. Тоест, този разход, който вие трябва да става ясно. Разхода, който вие сте формирали, на какви данни се базира. Защото в този случай хиперлинка води към нещо, което не е съпоставимо. Ами ако вашето събитие е примерно за 10 души, той разхода дали ще се съотнесе към наем зала за 100. Нали? Това е и всъщност, нали, в тези случаи, ако не става ясно, ние питаме, но много по-сложно е, защото питайки за тези елементи, които липсват или за тези, които са неясни, това води до намаляване на точките, които вие ще получите за раздел 6 бюджет. Това е по отношение за непреките разходи, както виждате, вие само ги посочвате, не давате никаква обосновка, така както не описвате отделна дейност за организация, управление, информация и комуникация в формуляра за кандидатстване. Посочвате ги, не трябва да надвишават 7% от допустимите преки разходи и общите преки разходи по проекта. И непреките разходи, които са до 7% от допустимите преки разходи, трябва да формират общата стойност на проекта, която не трябва да надвишава максимално допустимата за отделен проект от 53 000 лева. Това е по отношение на финансовата обосновка. Това, което може би сте видяли и ще видите много пъти, като започнете да си попълвате финансовата обосновка за разходите за командировки в страната, не представяте никакви източници на информация, а само обяснявате как сте достигнали до тази стойност, като не трябва да се спазват изискванията на наредбата за командировките в страната и чужбина. Съвета, който ви даваме, когато си формирате, значи един от начините за формиране на пътни разходи е чрез билет в двете посоки до дадено населено място. Най-дългото разстояние в България е София-Варна. Можете да се позовете. Другия вариант е разходна норма за гориво. Там също вие знаете подробно, даже и подробно описано и в наредбата, кои са елементите, които трябва да използвате в този случай. По-специфично е, когато пътувате в чужбина, значи там ще трябва да ни предоставяте източници на информация за пътните разходи. Тоест, когато описвате отделните елементи, първо те не трябва да надвишават дневните, не трябва да надвишават размерите, които са посочени в приложение 2 на наредбата за командировките и специализациите в чужбина. И съответно за стойността на самолетните билети трябва да ни предоставите източници на информация, за да знаем на базата на какво вие стигате как сте стигнали до стойността на предвидените пътни разходи, за да може да се бюджетира. Това е по отношение на финансовата обосновка. Сега аз ще изляза от финансовата обосновка